Партия Волен е съгласна с приходната част от бюджета на държавата. Още информация в новините след малко. От днес се приемат заявления за участие в коледни базари. Всичко по темата. Хапче за здраве, какво е това? Разказват заместник кметовете на община Стара Загора. Госпожи и господа, добър вечер! 13 ноември, гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Бюджетът за 2018 година не съдържа предизборните обещания на управляващите, смятат от партия Воля. Основната критика е към приходната част, каза в студиото на телевизия Загора Кръстина Таскова, депутат от Воля от Старозагорския регион. Според Воля, приятият на първо четене бюджет за 2018 година е бюджет на оцеляването и на съществуването. С този бюджет само затвърждаваме, че ще останем в класацията на най-бедна и най-корумпирана държава. Защото не е нужно да си член на финансово-бюджетна комисия, за да си отговориш на въпроса какво ражда корупцията и какъв е ефектът от нея. Корупцията ражда това да не можеш да събереш приходите на държавата, и също така да имаш необосновани и неаргументирано управлявани разходи. В този бюджет намираме точно това. Приходите се увеличават само с процента на ръста на икономиката и нищо явно няма да се случва по отношение борбата с корупция и сива икономика в държавата. Откъдето се очакват евентуално повечето приходи? Откъдето се очакват повечето приходи и това отново затвърждава наша теза, че България няма стопанин. Защото един добър стопанин събира всичките си приходи и оттам нататък управлява ефективно разходите си. Всъщност това представлява и бюджета. Да кажеш на кого колко, според това каква политика искаш да водиш. Банковото лоби според партия Воля отново показа, че е много силно в парламента с приетите промени в закона за ДДС. Първо да отбележа, че преди няколко месеца гледахме ДОПК. Там беше заложено дори 3000 лева да е ограничението. Не беше прието, за да не се чака законоустановения срок за нова промяна, го включват в закона за ДДС. Просто много постоянни промени в данъчните закони и това обърква бизнеса. Но какво означава, ако в момента както действат правилата на НАП, разглеждаме не еднократно плащане само от 5000 лева, а разглеждаме всички плащания по един цялостен договор. Mm-hmm. Което означава, че ако имаш договор за 5000 лева и повече, ако по него ти предстоят 20 плащания, всички 20 плащания трябва да минат по банков път. За всички 20 плащания, че ще имаш допълнителна такса банкова и неминуемо ще отразиш това увеличение на своите разходи в отново цените на стоките и услугите, които предлагаш. Заради банковите такси, казвате. Да, това не е малък процент разходи. И за нас в този предложен законопроект интерес и изгода от приемането му има само банковото лоби. То за втори път ще победи, между другото, тъй като съвсем скоро гледахме и закон, който беше предложен от нас, където искахме да ограничим специалния статут на банките по отношение на събирането на частните съдебни изпълнители и управляващото мнозинство отхвърля това наше предложение. Но ако мога да довърша първия път, когато беше с 3000 лева ограничението, ние първи се противопоставихме и най-важното е, че няма аргументи. Какъв ефект и каква по-висока събираемост и каква борба с сивата икономика? Именно, защото това беше аргументът, че така се увеличава промяната борбата. Промяната на 10 000 лева. Какво се случва, откакто са променили 10 000 лева? То не беше съвсем отдавна, дори напротив, беше скоро, че сега се налага да стане 5 000 лева. Не получаваме отговори на тези наши няма въпроси. Няма точни конкретни разчети, няма, за това казвате. Няма. Няма ефект, който очакваме да разберем, който вносителите очакват. Няма аргументация по този ефект. Партия Воля обаче няма да подкрепи предложения вот на недоверие от БСП.
започва реконструкция на парк Митрополит Методий Кусев в Стара Загора. Община Стара Загора започва паркоустрояване, благоустрояване и подобряване на физическата среда на парк Митрополит Методий Кусев в рамките на втория етап от реализацията на проекта «Зелена и достъпна градска среда за жителите на Стара Загора», включен в интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Той се реализира по оперативна програма «Региони в растеж 2014-2020» и е на обща стойност 7 милиона и 52 хиляди лева. На 15 ноември 2017 година от 12 часа под арката на входа на парка ще бъде направена символична първа копка за старта на реконструкцията. Основните дейности предвиждат възстановяване и реконструкция на входното пространство около фонтана Жабките, шадраваните и настилките по Централната алея, Малкото аязмо, Алековия кът, детската площадка под Летния театър, пространството около параклиса и фонтана, игрищата с околното пространство, детската площадка по Западната алея и перголата с розите. Те включват изграждане на въжена градина на поляната над кривите огледала, нова спортна площадка под хижата с кът, с велоатракции и боудари, оформена на места и поляни за пикник, заслони, както и на тоалетни към съществуващите сгради. А язмото ще бъде оборудвано с нова паркова мебел и уникален дизайн, създаден специално за парка. Предвижда се създаване на зелени маршрути, ситуирани основно по направленията с екзотични и вековни дървета и екопътеки, които ще водят до характерни места и гледки в парка. Ще бъде създадена система от велоалеи и достъпен маршрут за хора с увреждания. С цел запазване духа на парковата среда се предвижда възстановяване и обогатяване на дендрологичния състав в парка чрез подмяна на компрометираните видове. Редиците от кипариси в Западната алея поетапно ще бъдат подменени поради достигане на пределна възраст. Екземплярите от източната туя ще бъдат попълнени с кълбовидна туя с по-ниска и по-широка корона. Възстановяват се характерни гледки, групи, композиции от първоначалната визия на парковото пространство. Секциите с палмите до стълбите по главната алея, малко по-късно изградения розариум около шадрава над Жабките, перколата с розите, пространството около паметниците и други. Ще се създадат и нови тематични пространства, като пътеката под кипарисите, поляната с Алепския бор и други. Реставрацията и рехабилитацията на пешеходните алеи, тротуари, площадни пространства и стълби ще се извършват само с автентични материали – каменни и цепени плочи, гранитни павета и бордюри. Главните пешеходни алеи ще бъдат от асфалтобетон с финишен слой от подбрани фракции валиран филц. Предвижда се и реконструкция на всички водни площи, възстановяване на първоначалната визия на фонтана Жабките – пълна рехабилитация на всички чешми в парка, изграждане на автоматизирани поливни системи на територията на Малкото аязмо и пространството около Жабките, също така и територията около бадминтон игрищата и кривите огледала и експозиционната поляна. Парковото осветление ще се подмени изцяло, предвидена е система за видеонаблюдение, както и визуална комуникация, информационни табла, указателни информационни табели и логосистема. Идеята на община Страсбург за създаване на програма за спортуване по лекарско предписание за възрастни хора ще бъде осъществена и в Стара Загора. Това съобщи на пресконференция днес заместник кметът Красимира Чахова. Идеята на община Страсбург за създаване на програма за спортуване по лекарско предписание за възрастни хора ще бъде осъществена и в община Стара Загора. Това съобщи днес на пресконференция заместник кметът Красимира Чахова. Поводът бе годишната среща на Страсбургския клуб, на която тя като представител на Стара Загора е избрана за първи председател на новоучредената спортна комисия. По време на срещата беше представен доклада на професор Гаспариди, който е преподавател в Страсбургския университет и който изнесе така доста страскащи данни за състоянието на европейските граждани. И това, че застоелият начин на живот е четвъртият смъртен рисков фактор и поради тази причина средно около 4 милиона европейци годишно намират смъртта си именно поради обездвиженост и застоял начин на живот или недостатъчна физическа активност, която се наблюдава от около 60% от населението на Европа. Това води до неимоверно големи разходи за здравни услуги,
които се изчисляват на сумата от 80 милиарда евро годишно. Така ние като град на спорта представихме нашата практика, какво правиме, за да приобщим все повече хора към двигателната активност от различни възрастови групи. Това, че през летните месеци, юли и август, по време на ваканцията, предоставихме на всички деца на Стара Загора безплатно да се занимават с 8 вида спорт. Тренировките бяха водени от лицензирани треньори. Ежедневните занимания по гимнастика в парка Язмото, ежемесечните походи, които организирахме от април до октомври, зимния и летен семеен празник, които организирахме съвместно с Туристическо дружество Сърнена гора, на връх Бузлуджа и на хижа Моролей. Детските училищни спартакиади и евроспартакиада, която се проведи в 68-ма детска градина. И така бих казала, че всички бяха въодушевени от това, което ние правиме. И някак си, може би, си дадаха сметка, че преди да посегнеш към лекарствата, трябва да помислиш за своето здраве и за своята физическа активност. По програма «Спорт по лекарско предписание» в община Страсбург са включени 330 джипита. Те предписват доза лекарство със спорт, а след това пациентите се поемат от инструктори по индивидуална програма, включваща ходене, джогинг, колоездене и други. Този пример с възможности за създаване на, метафорично ще се изразя, на това хапче за здраве на възрастните хора е много полезно. Въпросът е как ще събудим, ние си говорихме много по време на това представяне, как ще предизвикаме интереса и съпричастността най-вече на нашите общо практикуващи лекари. Защото беше споменато в цифрите, там има 300 общо практикуващи лекари, които за една цифра от повече от 20 и няколко хиляди пациента, които те осигуряват. Естествено, че даването на една такава рецепта трябва да бъде съчетано с професионалната грижа на общо практикуващия лекар, какъв вид спорт може да упражнява. Високото кръвно налягане предполага един вид препоръка. Сърдечно-съдовото заболяване предполага друга. И това трябва да бъде съобразено с състоянието на пациента, в кавички пациента, и съответно професионалната вещина на лекаря, която трябва да бъде изразена. В този смисъл, създаването на тази на една такава грижа към възрастните хора в Стара Загора ще бъде една добра наша заемка от инициативата в Страсбургския клуб. Годишната среща на Страсбургския клуб се проведе по време на Световния форум по демокрация, организиран от Съвета на Европа, чиято тема тази година бе популизмът. От днес, 24 ноември, се приемат заявления за участие в коледните и новогодишни базари в административните бюра. Таксата за ползваната площ да се заплаща в касите на административните бюра и в касите на община Стара Загора. Със заповед на кмета Живко Тодоров са определени местата за организиране на коледните и новогодишните базари и за продажба на коледни елхи на територията на Стара Загора в периода от 1 декември до 7 януари 2018 година включително. На територията им е разрешена продажбата само на детски играчки, дребни подаръчни комплекти, коледни аксесуари, скара, вурсове, вино и пакетирани захарни изделия. Забранено е да се продават цигари и алкохолни напитки с действително алкохолно съдържание по обем над 18%, както и пиротехнически изделия и взривни вещества, които създават опасност за живота и здравето на гражданите, конфекция, трикотаж, бельо и промишлени стоки. В централната част на областния град в общо 13 дървени къщички с площ по 6 квадратни метра ще се продават различни празнични артикули и аксесуари за коледно-новогодишните празници. От южната страна на Музея на религиите ще бъдат разположени 4 къщички по булевард Цар Симеон Велики.
Още 5 ще има на булеварда пред бившия магазин Електродом, а 4 ще бъдат поставени край парк 5 октомври. Дневната цена за всеки отделен обект е 500 лева. Цената включва само такса за заемана общинска площ за целия период на провеждане на базара и не включва разхода на електрическа енергия. Спортните вести. Беро допусна втора загуба в Национална баскетболна лига. Старозагорският тим отстъпи на Балкан с 87-80 в зала Арена Ботевград. Беро отстъпи на Балкан с 80-87 в пети кръг на Национална баскетболна лига. Равностойно започна двубоят между двата тима в Арена Ботевград, като 3 минути след началото резултатът бе равен 7-7. Домакините обаче излязоха напред и наставникът на Бероя пусна в игра доскоро контузеният Майк Динуно. Атмосферата в залата се нажижи след сблъсъци между Динуно и Венци Петков. След няколко поредни тройки на Петков честа завърши с 28-15 в полза на Балкан. Малко преди почивката Балкан водеше с 16 точки, но в последните минути Беро успя да намали изоставането си благодарение на добрите изяви на Александър Янев. На полувремето резултатът бе 46-38. След почивката ситуацията в залата бе аналогична. Третата част започна зле за старозагорския тим. Домакините вкараха бързи 7 точки и отново увеличиха аванса си. Тихомир Желев върна в игра своя отбор и пасива им отново бе намален до 8 точки – 67-59. Борбен Берой не се предаде и през последната четвърт и буквално дишаше във врата на съперника си. В един момент момчетата на Любоминчев намалиха разликата само на 2 точки – 71-69. В крайна сметка обаче Берой не успя да се пребори и записа втора поредна загуба в шампионата. Най-резултатен за старозагорския тим бе Александър Янев с 31 точки. Алекс Дейвис записа 22 точки и 10 борби. Състезателят на старозагорския клуб Августа Даниел Ладжев триумфира на Балканското първенство по тайкондо, което се проведе в турския град Одрин. В спора за титлата в категория до 49 кг старозагорецът се наложи над състезател от Сърбия и стана балкански шампион за трети път. През 2015 година възпитаникът на Георги Господинов триумфира в категория до 37 кг, а година по-късно и при 41 кг-овите. Женският волейболен тим на Бероя отстъпи пред домакинството си на ЦСКА в четвърти кръг от първенството. Старозагорки загубиха с 2-3 гейма в среща изиграна в зала Иван Вазов. В началото съставът на Бероя доминираше, след това обаче ЦСКА сякаш заигра с ново темпо. Червените взеха инициативата в третата част и спечелиха с 16-25. Интригата продължи и в останалата част от двубоя, който предложи много емоции както сред състезателките, така и за публиката в залата. ЦСКА показа характер и в следващия гейм, който започна добре за възпитаничките на Страхил Балов, но гостенките отново поведоха в играта. Смените в състава на старозагорки и влизането на Гери Петрова в нападение скъсиха разликата, а след седмата точка отборът на Бероя започна бързо да трупа точки. Битката е край мрежата, продължи до последно, а напрежението в залата нажежи страстите до червено. Четвъртата част завърши при 21-25. Момичетата на Бероя поведоха по точки и в тайбрека, но съперничките им успяха да наваксат, а след това достигнат и до успех след 12-15. Възпитаничките на Юлия Иванова записаха третата си победа след тежък двучасов маратон, в който видяхме много характер и желание за победа и от двете страни. Завършваме емисията със съобщение от общината. За 3 часа затварят централен участък от улица Хаджи Димитър Асенов, Стара Загора. От 9 до 12 часа утре се въвежда временна организация на движението заради ремонтни работи, които ще се извършват в участъка от булевард Цар Симеон Велики до улица Свети княз Борис на улица Хаджи Димитър Асенов. Ще бъде спряно движението на всички видове транспорт. Движещите се превозни средства в посока север-юг ще преминават по улица Руски, а в посока юг-север по улица Отец Паисий. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Още новини може да видите в нашия сайт zagoranews.bg. От мен спокойна вечер!